Пак съм аз. Привет на всички отново. Отиваме към Кодиак. 190 коня, двойка дизел. Току-що се връщам от тест драйв. Общо взето отново се стига до старата максима, че новото си е ново и колата е наистина много агресивна. Тук имаме пластмаса. Тук също на вратата няма кожа. Тук има кожа, нали, с шеф. Но като цяло малко, нали, самото оборудване явно е такова на конкретния екземпляр. Панорамен двоен покрив. Място също има достатъчно. Интересни поставки за чаши. Най-важното, което на мен ми харесва, е, че сглобката е доста добра и няма абсолютно никакви паразитни шумове по колата. Гадни скърцания, както съм забелязал на някои нови премиум автомобили, като например А-класа 2022-2023 година, която идва с отвратителен гумен волан и сигурно струва колкото ще струва един Суперб. Както и да е, сега ще се прехвърляме отпред, където дизайна наистина е доста добър, поне според мен. Колата, абсолютно както при Суперба, сама се отключва, сама се заключва като цяло и дори пасажирската седалка при конкретния Кодиак се мести сама за по-лесно слизане и качване в автомобила. Колата е с 20 цолови колела с декоративни капаци, който иска може, нали, да ги махне или да не ги слага. Предпазител има на вратите. Стандартно чадърчето. Тук вече отпред всичко е меко. Отново седалки с памет, с много хубав дизайн. И лично за мен доста приятно работно място за водача. Доста добре направен кокпит с дисплей за уредите. По абсолютно същия начин е както при Суперба, като имаме висотомер, ъгъл на завиване на автомобила и още доста опции като цяло има автомобила. Таблото е меко с кожа. Общо взето няма изненади за отпред, но също е с хедъп. Да покажем как работи лоста. Не съм мърда нагоре, надолу, напред, назад. Върти са напред, назад, за задна и тук имаме паркинг бутона. Абсолютно по същия начин работи както Суперба. Намали малко музиката. Така. Директна. Как ги показва. Оттам имаме спорт и с едно леко чукване може да се върнем пак на директна. Това, което ми хареса като цяло, е, че при работа с перата колата доста продължително време не връща автоматично на автоматично превключване на скоростите. Средната конзола е доста красива, агресивна и най-важното е, че е мека и не скърца по абсолютно никакъв начин. Колата, това е, което може да кажем. Сега ще погледнем и отпред как изглежда. Доста прилична динамика извади това чудо за размерите си. Предницата е доста агресивна и определено може да се каже, че има допада. Това е на първо четене.